Я трия всичко и после жглием да направя някакъв. Идвам да пробвам. Ами какво ще правим? Няма стей сървъра, пуснат ли ще го оставаш? Ние ако няма го оставаш, ми пусна мази. О, ги умоли! Ау! Боли! О, боли! О! Need a 4 of the курс с английски. Можеш нужда от 4 часова доставка. Дай ни 2 часа. Прави мя за един. Какво това? Някакво мод. Косачката и сканията наблизо ли са? Да. Добре, тогава идвам с таба на едно от тия. Бъв, как си ги натварял тракторите на това на... Много наблъскани, бе. Те е сканията, аз съм на косачка. Ао, следите си на брата. Най-хубавия мод сигурно това. Али бе, що не са? Трябва съм камина, бе. Вътре! Ай, сега не бъдеш. Ще затворя. Дай, може сега. Добре, бе. Чакай, какво ми е? Много ти зи не става. Мене? Много си дебел, бе. Много си дебел, ти казах. Палет, но май палет са своята ти. Ами трябва да има палет ти. Интересно как са катерят, ама. Къде са палет ти? Чао. Абе, чакай, бе! Аз ще идам на полиция с таба. Тя не си взема пъскане, но това клатите с... прекачери. Ако... бърят. Айде, аз съм с червен по пини, така. Аз тази скарам с 48 мили. Айде, стои. Не си кремето. А пък е 2 гори. Овчаячето с този влан не може да се работи.
А, виж, имам такова да... Не се спират гумите. А, знам. Така, малко по-надолу. Ето и става. Трябва да не е сад, така, дигай се сад. С мишката. Ай, дай ни малко, дай му малко газ, бе. Дай малко газ, бе, матко. Чакай. Аз направо го тръгам да сложа. Не, чакай, подеги, нека първа пробвам дали става да го подадим. Ами тикни това по ние. Ай, не чакай, аз ми сваля долу просто. Май няма сме. Не става. Ами, чакай. Чакай, не бързе, бе. А всъщност има едно ли марки човек, на които може са катерят? Може. Да. Добре, айде махай се. Я цъкни това, където спират гумите, да не нещо там да дадеш, пробвам всички да начало. Не, а на това на... На... Сега. Прежи. Ами това пръгна. Я, дигай. Що, хора, за какво си помислиш? Уф. Сечели ли се? А, не пускай лампите, бе. Аз си на теб си. Да, то затова падна това от... По принцип, пише най-долу на опциите, че първо трябва да се напълни. But. Мисъл да съм напълни. Нали, примерно както си ялката или спрея, преди да направиш нещо, трябва какво да напълниш. И си пише, какво трябва да напълниш. Ага. А, сигурно това е да мъкнеш семена иди на ферма. Махай са! Там ходи към уста. Прави за интернет. Аре, аз като съм обърнал тук е да ти мисля. Добре, си излиза при това как? Да. Те си европалит, знаеш как съм на мразил. На работа сам ги мърка на тогава надрез. Глери, маневри си. Ще на ръка ли ги мъкнеш, а? Ами, с кой искаш? Те са леги, а... А, ти сам му е мърпалета, аз към да не да е. Те изпомниш ли? Той камила едва го мърда, е го прелета натворен. Сега, аз не заде. Аз един ти дам ти да правиш. Зато само аз се разнообразвам, ти не спиеш. То аз какво правя? Събаряш всичко. Не, просто... То този кар не е готов на това. И сега какво набратно ли? А те ще продадеш колко. То кара ти... Не, така ли ще говориш? Ба те и наобратно ще вземат се. Ой, не разбират. Пък взе, че зъби даже. Ааа, ти ма снимаш за това? Не се снимам изобщо.
Човек май ще е най-добрият да го качи този палет. Благодаря. Каш. Чакай, последен от. Да дигна. А, при мен, знаеш какъв е другия проблем, че тази вилицата се движи някой път сама и бок става във въздуха. Не, това е от мултиплеер. Аж го спра, он пра. Ние, ние трябва да следим да ти покажем какво имам. Паркирането да виж колко е удобно. Ами, ще има кепя тя. Как да играе е бутрък. Шпент. Не съм запалял, чакам. Просто гледам от задя. А? Някъде? Къде ще го возиш? Никъде. А, кой е майстър?
Махай го, така ще видя в интернета. Не та. Какво са пара изпос? Махни това! Натисни 0 един път. Абе, махни още един път, бе. Махат са това, там спирачките на гумите. Да, ама той те има и да са туш. Е, ама не... Реално не, реално. Те са оцени, едат изобщо. Ти сканята ще мърдаш, е другата сканя. Да, бе. Как се свива като топка? Да, много е приятно, когато пиш на немски всичко и не разбираш. Няма никаква логика в този немски. За колко учи? Защото нямаш английски. Място, нямаш ли място в английската първия педене? И това накара да учи немски, не. Чакам да опия някой да може да учи. Не, всъщност да ти кажа, че съм по-кейф ми беше, че бях в тази паралелка немската. Но? Не, мисля, да, но не ма кейф ще па. Да ги видях какво съм. Не се вписвах. Мога да ми разбера, да разбера какво се прави. Някакъв контейнер. Сега премести от фунта с картия. Я, пойди бига. Стига лав и ари, прек, какво ще правиш? Сто с клик, мале. Задно? Dreht alles, schätze ich mal. Okay. 9. Sie gehen da auch nicht dann ran. Und halt die Keule mir jetzt mal. Da, da Karam ist krank. Wisst ihr was, wir nehmen mal unseren Balken mehr. Das ist doch schön, ne? So, wir fahren die mal runter. Fahren unseren Bike mehr, dann brauchen wir mal gucken, ob ich damit auch rein kann. Ich meine, ich kann damit ja Diesel und alles mögliche transportieren. Kann ich denn damit auch so eine Fahrzeuge transportieren? Falls ihr den Bike mehr noch nicht im Testvideo gesehen habt, schaut ihn euch auf jeden Fall an. So, jetzt fahren wir das mal hoch. И вършат работа, про не трябва да бъде. Просто с някакъв да компритираш една снимка, аз съм ще обясня приятел всичко компритира съм към тези снимки. Fahrzeugen reinfahren kann. Okay, das ist ein bisschen schade. Ето показва клипа и нищо не може да стане с него. Гледай както трябва.
с карета две минути скочи. Аааа. Значи, разбрах, че такова. Съм их ганц фагесен. Май унес турби с семена разни дете такова там с звънята. А, аз показвам. За нея аз мислех, че... някакъв друг начин. Да, ама аз тя пускай да сложа. За ифама... Да? Okay, also entweder ich bin jetzt einfach ein bisschen nicht, aber das ist ja mega. Warte. So, Leute, da bin ich wieder. Ich habe gerade gesehen, Diesel geht gar nicht, aber das geht jetzt. Wird hier. Ist ja mega geil, ja, ne? Wie das hier jetzt reingefahren wird. Genau. Also es soll einen realen Ladeaufgang simulieren. Finde ich auch relativ gut. Sieht auf jeden Fall nice aus. Wir können jetzt richtig Bewertung, das ist. Ich empfehle. Das Erfolg. Ist mega. Mega nice. Das Erfolg. Da können wir Rampe zu machen. Und da Masat. Ах, но шо ме возиш, бе? Ааа, дайте! А, къде е... това там, дя... Там, и там. Моли? Сканията ли търси? Виж, тук на веса. Не, да. Моя грешка. Кога направиш? Не знам, ако трактора е, са боснам в рамката. Пръкна. Да, и ремаркето е на 60%. А, няма си проба, тя е по-проба, ако ние другите си ги да. Да, това малко се отправя. Чех му връща 5 метра назад, толкова лак. Запаш? Да. Бъй! А, автоматично не помня. Тя се разтварва. Ето, виж, пълно сега. О, пълно, пълно. При мен сме на минус 3. Да, кай са обърнем. Това е 100 на екумна. Помня, на класика с някои. Това е 100 на екумна. Аз викам да
Na tak kup czas i ręczy. Oj! To jest sesja, są dwa czasy. A czy to jest dobre? On przed tobą wygra, to ja trzeba w Steam. Mało wpływ, może. Teraz Mietka nic nie śmiała naprawić. Cześć, Charles. To z tego saka ma za opcją na... bo wspieram serwera. Saka to parkiron. Możesz parkirać, powiedzmy parkiron. Nic. Tam jest trochę mrodny. A! Syczku rozwala się.